Здравейте хора! В днешното видео ще правим мейкъп туториал за Хелуин. Както може би се досещате, това е визията, която ще създаваме заедно днес. Беше но сравнително лесно и с гримове, които всеки има в дома си. Така че ако да кажем в последния момент сте се сетили, че трябва да си измислите костюми, нямате, мисля, че това ще бъде перфектният грим. Напомням ви да се абонирате и да харесате видеото и нека да започваме. Това беше мега странно. Anyway. Искам да знаете, че това видео от началото почти до края ще бъде довери се на процеса. Обещавам ви, накрая се получава прилично, но имаше моменти, в които се гледаше трагично. Останете с мен до края. Първата ни работа, като не виждаш, че хора, да сложим лещите, което е най-тъпата част. Това не може да се видя лещата, че да се я сложи. Окей, period. Прогледнахме. След като леко ни се фокусират очите, което няма да е скоро. Между другото, не знам, напомних ли ви, ама може да абонирате, понеже ми е нов канала, защото наистина имам нужда, хора. Събирам по 200 гледания. Хора, опитвам се наистина. Направила съм си много такъв старателен сетъп. Въпреки, че не си личи. Моля ви, абонирайте се, хора, имам 300 гледания на предното видео. Моля ви! Никой ти ме обича, хора. Сляпа съм, бедна съм. Абонирайте се. Точка по въпроса, аз спирам. Може би за подиграт момчетата в коментарите. But the girl is know what I mean. Къде ми е праймера сега? За нищо не знам. Буквално. Ето го. Anyways, we're back to the basics. Игнорираме този mental breakdown. Слагаме си базичката за грим. Както се предполага, ще бъдем цяла вечер на купон, защото е Хелоуин и в България. Единствената причина, преди която го празнуваме, е защото всички искаме да пием. Така че да. И се надяваме грима ни да се залепи за нас и да не се маха. Слагате си фондитен, който е желателно да е вашия цвят, не като моя. Какво да направя, хора? Не мога. Това лято мега много почернях и не мога да си намеря цвят, който да ми седи адекватно. Хора, ако цветовете на първата и втората камера са различни, ще вцункам краката. Просто това, което другите хора настройват, за тях изглежда добре, но за мен не. Малайдери ли са? Не. Леле. Аз нямам малайдери. Хора, живота ми е към своя край. Познаете кой ще го постави. Ти ма съсипа, бе, човек. Пристъпваме към контура. Контура трябва да ни е мега силен, за да може да придава този кафяв ефект на лицето. Хубавото на този грим е, че цветовете са буквално елементарни за намиране в шкафа на гримовете на майка ви, на баща ви, ако щете. Кафяв цвят просто ви трябва и това е на цялото лице. По принцип, винаги ви казвам, блендвайте супер добре. В този случай ви казвам, не блендвайте толкова добре, защото трябва да се вижда, че сме намазани с контур. По принцип съм виждала хора, които си слагат лепило на веждите отгоре в фонтите, за да си ги махнат и си рисуват вежди само тук в началото, като на еленче. Аз много се чужих дали да го направя, обаче реших, че искам да е малко по-кънти този грим, а не толкова истински елен. Предположих, че и вие така ще искате и че няма ви се занимава и да си махте вежди, да ги чертаете наново и така нататък. Според мен това е перфектен грим за когато бързаш, в последната минута там са те поканили на парти и ти искаш да изгледаш като, какво да ви кажа, яка кучка. Просто искаш да отидеш, да си кралица, да си направиш снимки за Инстаграм. Не ти се занимава с реални мейкъп гримове. Какво значи мейкъп гримове, бе, Габриела? Много съм overstimulated просто. Да, ви се То няма цялото да се вкарва, че ще избереш кое да вкараш. Била съм плампала много. Мокни, че ми е много топло. Следващата застъпка ще бъде да си контурираме носленцето. Има най-различни начини да го контролирате. Правете го така, както си го правите вие. И тук също така контура трябва да е мега пигментиран. Трябва почти да не е размазан. Единствената част, която трябва да размажете е тази, защото така иначе след това ще сложим отдолу истинското носле на еленчето. След това ще повторим и с по-тъмен контур, ако има нужда. Сега оформяме горе-долу самия силует. Много тънък елемент, който забравих да спомена, е, че ще свържем контура на носа с очния грим тук. Това за да стане, може би трябва контура на носа да ви е леко по-широк. Да, затова ето тук в края завивате към оченцето и гледате да е симетрично, за да не се получите странни. Сега мисля да затъмним и контура на лицето и чак тогава ще пристъпим към очички. Взимате с такава извита четчица от контура си и го слагаме ето тук под количката и го правим доста така смело. Някои мишта така си го правят за ежедневието, така че не се плашете. Трябва да го дигнем нагоре към слепоочието и след това към челото. Представете се, да е така навън. Като цяло Snatched Queen. Била съм в Турция до сега. Трябва горе-долу почти... Не!
Така. Ела да го залепиш преди да избухна. Хора, каква е тази линия, която направих? О, не. Да, че, между другото, тук нищо не си направила, да знаеш. Ти просто си направила. Все имам лента такава. Ще го бленнем. Днеска, хора, наистина не ми е ден. Не за снимане, за живеене не ми е ден. Трябва така да ви изглежда грима, че почти все едно сте си сменили раста, без да бъде проблематично. Без да бъде blackface. Не искаме такъв тип проблеми, не сме такъв тип хора. Това дали съм кенсъл, така го кажа. Просто трябва много да си потъмните кожата, защото в крайна сметка сте кафяво животно. И просто за баланс ще сложа малко и отдолу, за да не е чак такава фрапираща разликата. Малко не приличаме на Елена, по-скоро на някой, който е бъркал в кумин. Но надявам се всичко да придобие вид след няколко секунди. Аз нямам такъв цвят. Взимаме малко оранжеви цветове от някаква палитра, която имаме. Това току-що си го съчиних, дано да стане, хора, молете се. И нанасяме. То почти нямаше разлика. Така, пристъпваме към очите. С някакъв тъмен кафяв цвят. Ще си довършим това, за което по-рано ви говорих, от носа към очите. Като тук накрая трябва да направим едно извито като очна линия. Сега ще видите за какво ви говоря. Нещо подобно. Много е трудно при мен, защото съм с супер, как се казва, клепнали очи или не знам, hooded eyes. И при мен всякакъв вид такъв грим за очите стои много зле. Ето така. Сега в началото гоним общата симетрия на фигурата. След малко ще изчистим детайлите и ще изглежда малко по-добре. Много ли е тъмна? Много ли е тъмна? Колкото повече те гледам. Толкова по-тъмно става. Аз ще го изсветля след малко с коректор. То просто е някакво... Какво е? Какво е? Лекичко, иначе е хубаво, много хубаво си го направила грима. Who you lying to, bitch? Why you lying to me? Наистина много е хубаво. The real skin tone is showing, guys. Ами кой те кара да си сменяш расата преди да си направя каквото и да е друго, мила? Кой те кара? Кой те би по ръцете? Кажи ми. Ще направя и другото око като това и се връщам. Само, че тук ми се иска чупката да е по-голяма. Трием. Ако искате линията ви да бъде по-точна и конкретна, може да сложите малко мицеларна вода или сетинг спрей на четката. След като сме ги направили горе-долу симетрични, взимаме една такава плоска четчица и блендваме линията отгоре. Сега отново с плоската четка взимаме светъл цвят, който ще нанесем тук в горната част и ще бленднем, така че да изглежда по-чисто. И блендваме с такава рошева четчица. Рошева четка за блендване. Даже може, ако искате и сочна линия да си го очертаете това, напълно ваш избор. Сега използваме някакъв светъл коректор, за да направим кът-криса на очите. По принцип, не съм човек, който обича кът-крисове и не съм добра в тях. Така че, но няма проблеми. Разбрахме, че трябва да се доверим на процеса. И по този начин следваме вече създадената линия от сенките, само че я подчертаваме с коректора. Дори да объркате, не е фатално. Всичко може да се поправи, както вече си доказахме с този грим. И след като си очертаете горната част, попълвате и самия клепач. И ползваме такава пухена четчица, за да разнесем самия коректор върху целия клепач и леко надолу по нослето, каквото е останало. Почва да придобива леко по-чист вид. Сега си взимаме една пудра, сетваща пудра и съответно такава гъбичка за нея. Изчистваме леко на ръчичката и сетваме очичките, за да не стават такива линии, които не искаме да виждаме, като правим някакви мимики, ако сте от хората като мен, които не спират да си мърдат лицето. Продължаваме с очната линия, която също е доста трудна част. Не се притеснявайте, действайте смело, каквото такова. Взимаме си една такава четчица и с най-тъмния кафяв цвят изнасяме ъгълчето, като
Горе-долу се ориентираме по горната завъртулка, която сме направили. Правим съвсем лека очна линия, не е много дълга, защото целим очите да бъдат големи, а не издължени. Поглеждаме се в някое далечно огледало, да видим горе-долу симетрични ли са. Ще подчертаем това крилце. Може да го направите с такава очна линия, така и с сенки, както аз направих. Може да бъде черна, може да бъде кафява. Мисля, че и двете ще изглежда сладко. И просто създаваме една лека линийка отдолу, която да е по-финна от тази на сенките. Като тази линия може да изнесете до отпред. И сега отпред ще създадем едно остричко крилце, просто да даде този готин ефект на очите. Ще ви зумна леко, понеже втората ми камера умря. Тъпото е, че тази очна линия почти не пише и ми е много трудно да направя това, което искам. А е чисто нова, не знам защо е такава и надлива. Защо? Не си купувайте на Аура кафявата очна линия, ужасна е. Добре, мисля, че горе-долу са еднакви. Сега следва да сложим коректор под очичките. Вие, ако решите, може да правите тази стъпка преди очния грив, но аз се правя след, защото често ми се ронят сенките под очите. Почиствам лекичко под очите, точно където са паднали сенките. Повод да си изравня някакви несъвършенства по очната линия, ако имам. И взимаме отново същия коректор, който ползвахме на очите. Аз не обичам да ползвам много този конкретен коректор, понеже супер много се нагъва под очите. Не знам как да го кажа. Нагъва. Бръчка се. И сега е момента, в който контурираме и нослето. Този коректор засъхва супер бързо. Не разбирам какъв е хайпа. Просто го вижте как стои супер пачи, а не е гладък и добре размазан. Може вината да е моя, защото всички толкова го харесват. Ще сложа малко и на челцето, за да го изсветлим. След като сме завършили с блендването, бленднах си леко и носледницето. Отново взимаме тази пудричка под очите, около нослето. Освен, че ще направя грима ни по-издръжлив, също така леко го и изсветлява на местата, на които искаме. Освен под очите, използваме тази пудра, за да изсветлим и ето тези зони, като така ще направим и контура доста по-изразен. Ползваме пудрата и за челото. И след това с една такава чечица разнасяме, за да няма такива остри линии. Една пудричка, за да матираме цялото лице. Една пудричка, втора пудричка. Как се казва на български? Пресирана пудра. Прест паудър, не знам. Не знам как изглежда на камера, между другото на живо почва да прилича на нещо. Така, след като сме си направили основата, преминаваме към точиците, които, ако искате, може да направите с бяло, ако искате, може да направите с цвета на коректора ви. Честно казано, аз не знам кое предпочитам. Мисля, че изглежда една идея по-реалистично, когато е с цвета на коректора. Белите точици пък изглеждат по-сладко. Бели ли да ги направя или с цвета на коректора? Не знам, защото колко са сладки, като са бели. Да, бели. Въпросът е, гоним реалистично или сладурско? Значи бели ги правим. Добре. Но ако вие нямате бяла боя, може да си ползвате цвета на коректора. Повечето хора това ползват. И ви трябва някакво кръгличко нещо, с което да печатате точките. Препоръчвам ви първо да пробвате как стои, защото да не объркаме. Това не е толкова зле, обаче искам да е сякаш нещо по-малко. По-малки точки искам. Аз ще използвам крайчето на тази четка. Мисля, че това е най-малкото, което успях да намеря. И сега правим тези точици по контура на нашето носле и насам към грима. Просто боята ми не е достатъчно течна сякаш. Мисля, че точките станаха твърде големи. Честно казвам, мисля, че ще изглежда доста по-добре, ако си направите точките малко по-раздалечени или по-малки, но аз просто нямах по-малко уредче за точки. Но няма проблем. Отново е сладко. Отново пак. Сега правим точиците на лицето, като те отново са леко произволни. Правим с най-различни размери. Хората, които аз гледах, не ги правеха симетрични. Вие, ако искате, може да ги направите симетрични. Както решите. Общо взето е въпрос на вкус. Може да има и ни по-тъмни, и ни по-светли, отново както прецените вие. Общо взето май наистина е твърде бяло и приличам по-скоро на някаква снежна принцеса, отколкото на Еленче. Зле ли е много? Не, много е еленско, обаче е сладко. Ама то трябва да е еленско. Ама често си ги направила такива кръгли. И те такива трябва.
Споко, като направим носа, ще заприлича. Да! За да направим очите да изглеждат големи, взимаме кафяво и го слагаме ето тук под оченцето, за да имитира нова сгъвка се едно на окото. Взимате бял молив, с който си попълвате отдолу водната линия. Белите моливи винаги пишат супер гадно. Сравнително добър молив бял е този на Catrice. Като съм пробвала пренатолна есенс, не ми харесва толкова. Честно казвам, много се чудя на следницето дали да е черно или тъмно кафяво. Нати казва тъмно кафяво. Взимаме си пак такава четчица и я напояваме много обилно с такъв сетинг спрей. Аз имам и друга палитра с тъмни цветове, може би нея трябваше да ползвам, да. Май носа ще го обърна надолу, защото така е повече като на меченци. Ще изглежда по-добре, ако е надолу. Не мога да реша този нос как да го направя. Честно казвам, не знам дали на тази посока ми харесва, но го оставяме така и пускаме една права линия надолу до устната. И искам да ползвам нашата прословута очна линия, но не я намирам. Тя милата, ако вземи да се разпише, пак бива. Значи, като не е на очите, пише браво. Сега за горната устна трябва да сложим нещо много тъмно като цвят, а за долната по-светличко. За горната ще използвам римел капучино. Между другото, забравих да ви кажа за точките, ако се добавите и на тялото, ще изглежда още по-яко. Попълваме горната устна с него, а долната само я очертаваме. Мисля да сложа това червило на Dior, което на нищо не прилича, защото е сравнително светло и е също така щупено, така че го нанасяме просто. Окей, мисля, че постигаме търсения ефект. Ще затъмня още малко с молива отдолу, понеже ми идва леко светличко. Да, така е супер. Слагаме на вежите, разбира се, гел. Писнаме. И за завършек на очите спирала. И като цяло може да спрете тук, но аз мисля да сложа и мигли, за да стане още по-сладко. В принцип бих сложила най-дългите в края, за да има ефект котешко око, но в случая ще ги сложим в средата, за да може отново, пак казвам, окото да изглежда максимално голямо. Както забелязвате, не ме бива в поставянето на мигли, както може би и във всичко останало. О, те са обаче май са леко твърди дългички. Така процедираме днес, така е започнало всичко. Няма проблем. И съответно взимаме по-късичките за по-в края. Ами хора, това е финалната визия. Надявам се да ви харесва. Мисля, че се получи доста по-добре, отколкото очаквахме в процеса. Не е перфектно, но в крайна сметка не съм истински гримьор. Надявам се вашето да се получи по-хубаво. Ако вие сте си правили такъв грим, моля да ми изпратите снимки в Instagram, за да мога да го видя и да видя на вас как ви се е получило, как сте направили, за да знам за следващия път. Ами хора, надявам се, че ви е харесало видеото. Абонирайте се и харесайте видеото, защото, както ви казах, канала не се развива много добре. Но разчитам на вас и ще продължа да качвам, въпреки това, че не виждам ефекта, който искам да виждам. И оставете коментар, какво трябва да направя различно. Може би много неща. Ами, благодаря, че гледахте.